Китайски доклад предупреждава, че Пекин е изправен пред засилваща се враждебна вълна на фона на пандемията от коронавирус, която може да тласне отношенията с Съединените американски щати към конфликт. Докладът, представен през месец април от Министерството на държавната сигурност пред лидерите в Пекин, включително и пред президента Си Цзинпин, заключва, че глобалните антикитайски настроения са на най-високото си ниво от събитията на площад Тянанмън през 1989 година, поясниха източниците. В резултат, Пекин е изправен пред вълна от антикитайски настроения, водена от Съединените американски щати, и трябва да се подготви за най-лошия сценарий, а то е въоръжен конфликт между двете глобални сили. Според източниците, запознати с съдържанието на доклада, пожелали анонимност заради деликатността на информацията. Докладът е изготвен от китайските институти за съвременни международни отношения, свързан с Министерството на държавната сигурност. Китайските институти за съвременни международни отношения са влиятелен орган, който съветва китайското правителство в сферата на външната политика и сигурността. В документа се заключва, че Вашингтон гледа на възхода на Китай като заплаха за националната сигурност и икономиката на Съединените американски щати, а също и като на предизвикателство пред западните демокрации. Подчертава се също, че Съединените американски щати целят да дестабилизират Китайската комунистическа партия чрез подкопаване на общественото доверие. В документа, описан пред Reuters, се предупреждава, че антикитайските настроения могат да увеличат съпротивата срещу инфраструктурните проекти на Китай към инициативата Един пояс, един път. А също така, Вашингтон може да увеличи финансовата и военна помощ за регионалните съюзници, което да доведе до по-голяма нестабилност на ситуацията със сигурността в Азия.